хора, това е каналът Манчев, ако ви препъкате ето пас нагоре, ето пас надолу, абонирайте се за канала на Алекс Геймър, Алекс Грис, Алекс Манчев. Гледайте видите по-добре, абонирайте се за другите канали. Нека ви изпитва за ръкочите и неопитни факта за Кока-Кола, които е най-хубавото на идеалната на всичкото постоянно. Може да коментирате кой коментари, но най-гадния, но то. Аз така че ще ги премахна. Просто няма да си изслушам да ги гледам. Така че е по-лесно направете. Така, едно. Когато Coca-Cola да излязва на пазара, първи път била правилно като това слоик, който облегчава изтощение. Две. Ето, на първите вътре от Coca-Cola се даде кокаин, но едва 9% милиграма на чаша. Това е на като бил първи, който се защита на словете, ще може да купите престъпяване към опиума, от напитката през 1950 година. 3. Само да разместа по-кола това се купат и Северна Корея. Тук в България и другите страни се продава Кока-Кола. 4. Компанията е толкова много различни видове напитки, че спите по една на днес ще обясняват тези за напитките всички Кока-Кола имат гама на всеки и 500 напитки и 500 марки и безалкохолни напитки до напитки. 5. Кока-Кола е оценена на 80,38 милиарда. Това получва Budweiser, Subway, Pepsi и Pepsi взети заедно. Те са по-малко. 6. Мексиканците са най-големите основни покупци. Средната писта на година 740 произвеждане с масата. За сравнение при американското е 400 милиона продукта годишно. 7. Кока-Кола има заслуга за образа за днес. Ако започва когато за 7 години намеря да се плавате през 120 години месеци, по някои места на никой не бил популярност, но представя съм художник през факт, съм по-нерастово пълните си веси бяхкорът червено пълто. Базирана на поемата разка за посещението в Синг Лайк на Клемент Мур на собственото наследство. От Левът Мършев до много държави, които носят за всички свет, които са зелено и кафява, което не е много хубаво за него. Ако искате да дадете пас надолу, абонирайте се за канала. Следваме Алекс Грис, Алекс Манчев, дайте видео, които добре. Абонирайте се за каналите ми и коментирайте свои коментари и това е днес.